Независимо от рязко променящата се конюнктура, при която рисковете за бизнеса, както стана дума за риск, с всяка изминала година се засилват, критериите за екологично, социално отговорно и корпоративно отговорно управление продължават да се засилват. Как тези изисквания и свързания с тях ESG подход променят моделите на кредитирането и доколко тези модели са устойчиви в настоящата макроекономическа среда, ще ни разкаже господин Светослав Миланов, изпълнителен директор и председател на управителния съвет на Инвестбанк. Заповядайте. Здравейте от мен. Здравейте. Колегите вече споменаха за това, че ESG все повече навлиза в нашия живот, както в банковата индустрия, така и във всички останали сектори на икономиката. И регулациите се засилват в тази посока и все повече и повече ще навлизат, ще се стигнат в един хубав момент до одити, които да показват доколко и как самите компании спазват тази рамка на социално и екологично управление, по-скоро устойчиво развитие, бих казал аз, така по-обичам този термин, който е свързан с 17-те цели на устойчиво развитие, които се знаят от доста години. Въпросът е, че тук пак влязноха и се стори като един вид някакъв такъв регулаторен шамар, но истината е, че от над 30 години, поне откакто си спомням, откакто бях студент, се говори по тематиката и просто нещата започват вече да се случиха. В един момент се случиха, да, и ние пак бяхме изненадани. Имам колеги, които мислят, че това е някаква световна конспирация. Докато не видяхме какво се случи примерно лятото. Как изведнъж някакви невиждани потопи, порои започнаха да се случват и то в България, които не са се случвали от години, температурни рекорди, промени. Всичко това по някакъв начин трябва да може да се анализира и да се взимат адекватни решения, когато се отпускат кредити. Най-малкото, освен че самата организация, тя има доста неща, които трябва да бъдат оптимизирани, да бъдат роботизирани. Само да вметна, че дигитализацията е нещо, което така прави процесите да изглеждат бързи, удобни, но освен това има и отделно направление, където доста роботи вече влизат и поемат директно работата на цели отдели и това става ефтино, това става бързо и просто в един хубав момент, когато много ни натиснат разходите за заплати, ще се стигне просто до там и то вече се и прилага на практика. Роботи поемат работата и процесът отново скъп става много ефтин, което е в допълнение на това, което споменаха колегите за бек-офис операциите, така че един вид заплахите, които идват, те пък от друга страна и са възможност, защото когато ние се сблъскаме с заплахи от всякакъв род, ние започваме респективно да мислиме как рисковете да бъдат минимизирани. Така че конкретно за моделите, това, което е важно в бъдеще, които ще се използват при вземане на решение да се отпусне един кредит или не, те вече се навлиза в доста практични неща започват да се случват. От една рамка, от една обща концепция, вече навлизаме в това да се събират данни, използва се научния потенциал. Ние като институция търсиме контакти с хора, които дълги години се занимават, примерно геолози, започваме да събираме данни, да анализираме къде има различни рискове, могат да се случват от земетресения, от климатични промени. В смисъл започва да се случва един така доста интересен процес на калибриране на моделите за кредитиране, които търпят развитие. В момента хвърляме така доста усилия да видим доколко и как тези модели са адекватни, там където трябва да се правят промени, те да се правят. Така че все повече и повече ESG ще става част от нашия живот, респективно въздействието, което имаме върху социалния и мога да кажа вече климатичен живот, който ни заобикаля. И това е нещо, което трябва да се обяснява на хората. Защото ако не се обяснява, остават нещата така,
без допълнителна информация, без да се обяснява и ползата, че едни кредити, примерно, може да станат по-скъпи, но други ще станат по-евтини. Нали, когато, примерно, кредитираш жилище, което е енергийно ефективно, съвсем нормално, нали, в бъдеще лихвата да бъде по-висока от там, където нямаш съответно никаква грижа към околната среда и където се забелязва, нали, примерно, цапане и неща, които, нали, не са съвместими с едно бъдещо устойчиво развитие на поколенията. Така че просто трябва да си припомним, че земята не е наша, ние сме взели назаем от нашите деца и да съобразяваме всеки ден решенията си с тези принципи. Това е така, но въвеждането на едни такива изисквания в крайна сметка водят първо до по-голямо натоварване на бизнеса, на банките, така наречените разходи за комплаенс, второ до по-силни регулации, които в крайна сметка могат да оскъпят кредита. Според вас, при сегашната ситуация на спадаща икономическа активност и все още висока инфлация, как този ESG подход ще повлияе и на икономически ръст, и на производство, и на търсене? И това, което искам да поговорим, как ще се отрази на кредитните политики? Така, смея да не се съгласа с вас, между другото, защото аз вече ви споменах, примерно compliance, нали, сходни процеси, те са до голяма степен автоматизирани. И все повече и повече ще стават автоматизирани и роботизирани. Нали, в крайна сметка говорим за информация, която се събира, която се обработва и както изкуственият интелект, така и роботизацията. Това става все по-евтино, по-бързо и не хаби толкова ресурс. Така че не мисля, че специално навлизането на ESG подхода ще бъде причина за някакво оскъпяване на кредитните продукти на компаниите, които са го приели като кауза и които се стремят да го прилагат. А такива примери около нас има много. Нали, то се забелязва. Нали, то не е нещо, което ние вече не виждаме и, нали, в големите компании отдавна вече има дори цели отдели, които работят по темата и виждаме как дори градската среда вече се променя. Така че не мисля, че това е някаква заплаха. Стига да има нормална комуникация, да се обяснява на хората. И така, да, някой ще им е по-скъпо. Няма как. Когато се имплементират съответно скорингите и те вземат предвид, нали, бъдещите одити, доколко и как ти въздействаш върху околната среда, съвсем нормално на тези, които имат така по-силно, направо ще го кажа, които цапат, нали, или не са така, цената ще бъде по-висока и в един хубав момент най-вероятно може и да отпаднат от пазара.